Значи днес точно минава горе-долу една година или малко повече от нашата интервенция, която направихме, горна и долна блефаропластика. И тук можем да видим резултатите, колко по-добър, по-плавен преход има между скулата и зоните на долния клепач. Турбичките вече почти ги няма и по тази кожа, която е тук, как вече я няма. Ето тук може да се види разликата между двете снимки. Единствено нещо, което все още се забелязва, тази асиметрия, която идва от веждите, от самата вежда, защото има браухтозис на дясната вежда повече. И това, което мислим сега да направим един браулифт, да повдигнем всъщност веждата малко така. И като се повдигне веждата, края на веждата, латералната част на веждата, вижте колко по-добре се отварят очите и колко по-симетрично става, като се прави само повдигане на крайната част на веждата. Иначе резултата е топ. Перфект.